Точно две седмици остава до изборите 2-1. Избираме кой ще ни управлява тук, в България, а и кой ще ни представлява в Европа. Продължаваме да задаваме важните въпроси на онези, които ще взимат важни решения, оказващи влияние върху живота на всеки един от нас. Тази седмица Нели Тодорова събира обещанията на кандидатите за Европарламента, които според социологията имат шансове да отидат в Европа и да представляват България. Трябва да отбележим обаче, че ДПС и ППДБ отказаха да участват в днешната ни рубрика. А какво питаме днес? Нели ще ни каже здравей. Здравейте. Надявам се, питаме онова, което вълнува най-много българите. Тук у нас пък и за онези решения, които ще се взимат в Брюксел, от онези, които планираме да изпратим в сърцето на Европа. Знаем, 17 българи ще заминат натам. Днес е ред на темата до Брюксел и назад. Та въпросът е дали те ще могат да променят и да повлияят на решенията, които се взимат в Брюксел за България, на вече взети решения в Брюксел за България, или ще изпълнят, да отидат до Брюксел и след това да се върнат. Някак си като че ли по-назаден план остават, не че не сме чували ужасно много за зеления преход, зелените сделки, и ангажиментите на Европа да вредим по-малко на природата, и макар да звучи някак далечно, всъщност оказва изключително важно влияние за икономиките, за нашата икономика. И ако се замислим какво всъщност мини и тецове, до кога ще работят, там работят хиляди българи. След това цената на горивата ще расте ли, защото знам, че има много такива спекулации, че освен, че много хора ще загубят работата си, може за 2 лева да се увеличи бензина, така ли? Работата си могат да загубят миньори и хората, които работят в тецовете, от една страна, заради решенията да вредим по-малко на природата, горивата. От друга страна, заради това, че те вредят, и ние и днес плащаме акцизи, те са една доста сериозна част от цената, която е на колонката. Само че се предвижда допълнителен данък, който според различни изчисления е между 40 стотинки и лев и 82, което ще направи бензина ни към 5 лева. Звучи страшно. Въпросът е, може ли нашите представители в Европа да променят тези ангажименти, които са разписани? Трябва ли те да бъдат следвани мотамо? И не на последно място, пак заради зелената сделка, се въвеждат изисквания определени проценти от площите на земеделците да не бъдат ползвани, да не се сее на тях, за да пазим околната среда. Срещу затварянето на мините трябва да получим 2 милиарда, дали са достатъчни или не, не е ясно. Но да видим всъщност какво обещават. И какво ще се случи после? Ще бъде Ангел Джамбазки тук, ще го питам и него по тези теми. Много е интересно. Благодаря ти, Нели. Да видим. Зад зелените сделки на Европа стоят много въпросителни. Като колко по-скъп ще ни е бензина след 2-3 години? Ще могат ли земеделците ни да гледат продукция? Затваряме ли мини и тецове на въглища? Кога? А и какво правим с работниците? Най-сериозен ще е удара в Старозагорско. В Гълъбово почти няма семейство, което да не е било свързано с теца. Но преди. Беше основния поминък, не само на града, но и на региона. В първоначало имаше замърсяване, дори снега веднага почерняваш. Ама сега няма такова нещо. Къде го видяха толкова то мръсен въздух, да се фанаха да заспират тецовете. Трудно е за младите хора, нямам работа в района. Ние вече, като сме си живяли, ама... Мисля, че се загубят много работни места. Аз горе-долу работя в тази сфера. Такъв завод, който подпомага ремонтните дейности. Аз съм за зелената сделка, в смисъл по-чиста среда, но според мен се изисква време. От години въпроса колко ще работят мини и тецове у нас остава без точен отговор. Както и как точно ще се случи с зелената сделка или зеленият преход. Да бъдат дадени възможности на тези хора наистина да имат наистина някакъв преход. И наистина това е едно цяло поколение, 25 години, изобщо не е малко. Тук не можем да говорим за зелена сделка. То просто сделка няма. Защото когато говорим за сделка, трябва да има и сметка. Или, ако ние изпълняваме целите, няма значение как ги изпълняваме. Дали използваме нашите въглища, дали използваме ядрената си енергия.
Всички участващи в надпреварата за Европарламента са категорични, че поне трябва да се предоговарят условията. Нашата държава се е съгласила на тези безумни климатични истерии. Помислете какво е влиянието на излъчвания въглероден диоксид от нашата страна България за целия световен климат. Много трудно е да се обясни на хора, които 30 години вече са лъгани, какво ще се случи с поминъка им. Тецовете трябва да продължат да съществуват. Според Има такъв народ, тецовете у нас трябва да работят до 2050-та, каквато отсрочка получи Полша. Пресмятат, че само след 2 години квотите, които ще плащаме и за горивата в колиите ни, ще ги оскъпят с 1,80 лв. Настояват още, ако ще има ограничения колко земя да обработват земеделците ни и какво да сеят, то и субсидиите да са еднакви за всички наши стопани. Истината е това, че за България този зелен преход, който беше обявен като справедлив зелен преход, той е несправедлив. И не е преход. Ма няма ли да е по-честно на тези хора, които работят в мините и в тецовете, да им се каже от дата Хикс няма да работите, за да са наясно? Не. Най-честното е България да получи честно представяне в този зелен преход. Си тези хора да имат един плавен преход от 25 години, където могат да се преквалифицират. Във всичките тези години не са направени особени инвестиции, така че това, което излиза от комините, да не вреди. Замърсява. Сега колегите спорят дали между 0,02 или 0,06 от общите емисии на Европа. Същевременно 40% от нашата енергетика. Ето ги фактите. Ние за това ще се борим. Ние наистина, даже между другото, сме готови да се откажем и от план за възстановяване устойчивост, за да могат тези хора наистина и тяхните семейства... И от които всички пари заложени някъде в плана. Които не водят до справедлив преход и които създават условия за огромна безработица. Някак си остава на заден план това, че от 2027 година трябва да плащаме и заради това, че излиза дим от Ауспуха. Извинявайте, но хората също като дишат отделят въглероден двуокис. Може би ще стигна до там, нали, че да плащаме и такса за издишане. Какво това можем доведе... да направим? Да отложим? Да не е 2027? Процента да е различен на таксата? Предоговаряне на целия пакет. Когато говорим за земеделието, по същия начин. Български земеделски производител, той се ограничава от площа, която ще му дава производство, която ще му дава приход, но разходът му е по-голям. Земя плодородна, изоставям я. И в един момент се оказва, че той е неконкурентно способен на външния пазар. За БСП тецовете ни трябва да работят, докато се изградят нови мощности, които да ги заместят. Да е сигурно, че страната ни няма да остане на тъмно. Настояват за предоговаряне на условията за допълнителните плащания за бензина, които според техните разчети ще добавят още 40% към цената на горивата. Искат българските земеделци да получават субсидии, както и тези във Франция, например. Когато затворим тецовете, ние буквално лишаваме хората от поминък. Те нямат друг избор, освен да напуснат. Добре, но ние говорим, че ги затваряме от 15 години. Защо 30 годишен човек работи в теца в момента? Защото когато един 30 годишен човек иска да остане в района, в който е отгледан и с който са близки Гълъбово, му, например. Гълъбово, например, той няма друг избор. През тези години нямаше яснота за инвеститорите и за операторите на тецовете. Съответно, те не инвестираха в подобряване. Те си прибират печалбите, обаче няма да инвестирам в филтри, които да чистят. Най-просто казано е следното. Аз не знам дали утре няма да ми затворите централата, защо да инвестирам милиони, които мога да прибера. Да, ама държавата е държава заради това да каже защото замърсяваш, защото вредиш. Факт, и трябва да можем да ги задължим. Но за това се плащат и допълнителните акцизи, които и за замърсяването. Електроенергията от тецовете не е конкурентно способна. Скъпа е. И в момента се получава така, че всъщност ние произвеждаме въглищата, изнасяме ги към Македония, към Сърбия. Те замърсяват, защото са ни на границата, замърсяват и нашия въздух и купуваме тока от тях. От нашите въглища. От нашите въглища. Горивата, какво правим след 2027? Да кажем, че едно около 30-40% съвсем спокойно може да се окаже, че горивата ще бъдат повишени. Нещо, което ще удари в джоба. А защо това остава на заден план и не се обсъжда като че ли достатъчно? 2027 не е толкова далеч и до тогава едва ли ще преминем на електромобили? Ние да се опитаме да преминем на електромобили, ние нямаме всъщност изградени електростанции. Всяко нещо може да бъде предоговорено, стига да имаме достатъчно подкрепа. Виждаме фермерите в Полша, фермерите във Франция. Нека да изравним субсидиите. Нали сме говорим за солидарна Европа. Възраждане смятат, че централите ни на въглища могат да работят поне още 100 години, докато има ресурс за тях.
застават зад пълна отмяна на допълнителния данък за горивата, както и за отмяна на ограниченията в земеделието. Виждаме това, че хиляди работни места ще бъдат загубени. За тях ни се обещават субсидии, които обаче правят индустрията и икономиката ни абсолютно зависима от Брюксел и държавата ни изключително слаба. Хората в Гълъбово, хората в Бобов дол, малко като че ли на онази игра на йо-йо се играе с тях. Адекватното е нашата въглищна индустрия да бъде запазена, а не унищожавана. До кога? Ние имаме ресурс тя да бъде запазена за още 100 години. До кога пък и ще дишат боклуци? Точно така. Тези системи и иновации в самата технология трябва да бъдат стимулирани, а не напълно отричани с една идеология никакъв въглероден диоксид, никаква въглищна индустрия. И е роля на нашата държава и на нашите представители да поставят ни ясни условия и да го договорят. Държави като Индия, като Китай, те изобщо няма да се поколебаят и да се впечатлят от тези безумни усилия, които тук се превръщат в една религия. Те ще продължат да замърсяват, а няма как да оставим въздуха само над тях. Ние все още нямаме световно правителство, което да задължи САЩ, което да задължи Индия и Китай. Ние можем да се самоограничаваме, да наложим обедняване на нашето население. Ние ще трябва да плащаме по-висока цена на бензина и дизела. И не само това, борбата с така нареченото замърсяване, причинено от човека, стига до там, че от 2035 ние изобщо няма да можем да купуваме нови автомобили, които са на дизел и бензин. Можем ли да търсим вариант за изключение, за отлагане във времето? Ние ще преговаряме тези данъци за България да бъдат отменени. В земеделието ние трябва да оставим едни 4% земи, които са плодородни, да не се обработват. В едни условия на криза, на несигурност, на повишаване на цени на енергия и на суровини, това е абсолютно безумна политика. И за ГЕРБ тецовете на въглища трябва да продължат да работят поне още 15 години. Предоговарянето е възможно и за тях, и за допълнителния данък за горивата. Сметките им показват, че бензинът би поскъпнал с 40 стотинки. Може да се предоговаря, да се искат и допълнителни компенсации, както за горивата, така и за земеделците ни. Това, което аз казвам от ден първи за зелената сделка, че всъщност тя е твърде амбициозна. Има много големи и силни цели, които могат да задъхат от една страна икономиката на Европа, а от друга да поставят под риск цели общества. Толкова години говорим, че тецовете, които са на въглища, изживяват времето си, но те пък продължават да работят. Ние трябва да разберем какво искаме да бъде предоговорено. Ние искаме да променим, може би, датата, в която ще влезнат в сила за България. Но за да може това да се случи, ние имаме нужда от стабилно правителство. Като позиция от опонентите ви се чува, че можем поне да изискаме като за Полша до 2050-та. Или пък докато имаме ресурс. Ние искаме Европейският съюз да вижда дали изпълняваме целите, а не да ни казва как да ги изпълним. Важно не е просто да зачеркнем нещо, защото така е записано преди години. Точно така. Ние в България сме направили нашата сметка и в следващите поне 10-15, ако не и повече години, ние имаме нужда от нашите въглища. Много хора могат да спекулират. Важен е дебат, в който да влезнат експертите, да влезнат институциите и да се направи една конкретна българска позиция. Дали от една страна за предприятия, които са с ниски емисии да получат повече финансиране, дали за предоговаряне или за това да искаме повече компенсации. Само след 2-3 години ще трябва да плащаме и допълнително. Заради това, че карам кола на бензин, на дизел. Не го подценявам в никакъв случай, но само в последните 3 години видяхме как през Лукойл милиарди отидоха за Русия и цената на бензина беше увеличена много пъти в една уникална криза, която не се е случвала никога досега. Това също е една важна тема, в която отново ние можем да направим изчисления. Ако България може да получи подкрепа, как да се случи това? Но е нужно да имаме стабилно правителство. И в Кюстендилско само възрастните си спомнят онези времена, когато в тецовете и мините са идвали да работят хора от цяла югозападна България и предупреждават онези, които ще изпратят да ни представляват в Европа, че техният район ще остане съвсем без млади хора. Работа. Работа имаше. И хората идваха. 15 000 работни места имаш. Сега няма нищо. Затварянето и на теца ще се отрази много, много поголовно, лошо. 1000 членове на семейство ще отидат на улицата. Началото
беше всичко против ТЕЦ. Що нямаше очистители, нямаше нищо. Но сега не се горят въглища, гори се слама да поддържа огъня сам. С слама, ако става, и с буклуците на Италия и на други страни от Европейски съюз. От Европейски съюз налага това, което на голямите европейски държави им е изгодно.